Много добре тръгвам аз. Аз знам дали още това снимам, май снимам. Снима. Къде отива, Мартина, ще качаш нагоре, бе? До Черни връх. До Черни връх момчето ще ходи. Ай, говняр долу. Ох! Оп! Huh? Oh. Абе, колото ми много по-гадно работи в момента. Защото след. Тук Мартинел миналия път дойде от тук. Как така, бе? Не знам, брат, какво направи, как го завъртя, дойде от тук. Това е едно от посибле. Къде са, Мартин? Аз се забивчаквам. Мартин, не, бе? Ти спря ли видеото или про... Не, няма смисъл. Идва ли? Къде не запустял? Има 28 минути. Това си е черна писа. Да. Цялата ще бъде така, да знаеш. Мисъл... Сега разбирам защо имате даунхил. Да. И задължително каска. Лично мое мнение. Що един път си разби главата в едно дърво. И бях с каска, да, ама спуках каска. Аре бе! Мини от хай така от. Това, защото тук вече нямаш засилка. Се обърна. Че кара за първи път все пак. Реално не. Втори, окей. Аз не казвам нищо. Реално за втори път поне не пада като куча, аз първия път. Спомняш си? Не, ти лут ли си? Аз първия път с един торк. Топ пак коляма, нали? Всичко яко. И... Ма няма спирачки като хора. Прибутаме малко. И гуми няма. И всеки един завой, всеки един камък летим, парчим на некъде, улево, отдесно, храстите в дърветата. Колело за 10 000 не мога вам по камая. Ама продавате го това. О, не. In transition бърз. Да. О, тук е много бой. Тук принципно пистата не е сама.
ходим освен. То сега ще спреме. Именно. Някакви други пичове има тук. Кой извика? Ай по тех. То пич ли извика или Мартин? Той е пич. О. Тук са малко вирашченца. Доста е фън. Но не плаваш. Оп. Извинявай. Ей, това камък не го видях. Смисъл обаче надолу. Те силно няма да искат. О, малко прекъсваме. Не, забравих си пусна камерата. Аматьорска грешка. Ще се научим. Ще се заприказвахме малко. Малко ми се разделиха пътищата с тях. Че не ми се спускаше това стръмното тук. В мен па точно то ми се караше. Ама е доста стръмно с тези листа. Аз не помня тяхната писта, някъде тук, беше е тук. О! Ай, някой да тръгва. Аз тия листа не им вярвам много аз. Оп. Оп. Леко прекъсваме, направо ще се прехвърляме на остатъка от МСМ-а. Имаме да изчакаме и другите, че няма как второ каране на едното момче, другия е без каска. Това не го коментираме изобщо, не препоръчвам. Хоп! Гадно.
колеги, става много гадно. Много гадно. Нищо не се вижда. А този какво ти да виждаш? Като не виждаш, караш по-бързо. Пък на молитви. Какво бе? Не те чувам. Да, обрасло е много. В смисъл, то не е обрасло, са паднали тези листата. Опа! Момчето! Мартин да не се загуби. А? Усещаш ли някаква разлика, рамо? Много малко. Ама има, нали? Много малко. Но по-бавно ще загряват, наверно. О, да я прекъснем, сега ще чакам. Другото ляво. Знаеш, че там ще се обърка. Ето, ясно. Аз един път се обех обърка и свързах на... Аз знам там дали има някаква писта, сигурно би било яко. На това първото ляво и дясно направих един път. Тук да знаеш, че са камъчета. В смисъл, внимай. Обаче се седише. Тук сега ще видиш някои много стръмни участъци, ама ще е яко. Аз тук се качвам пешак, като минавам, после... Да, ама там е пистата. Хайде, дай. Давай, дай. Аре, дай бе, те снимам без контента. Бе. Знам и то кон. Пак ще ме засечеш, нещастник, карай. Не бе, това да тръгва. Лайнара. Пак ще ме засечеш. Тук няма къде да се тръгва. тръгва. Да засече много гнусно. Еми, то трябва да се научи все пак, от някъде да се тръгва. Какво се научи, брат? Ти му мина през капвата още малко. Така ли? Да, реално беше много близко. Остригах ти грайфери, да? Защо аз трябва да съм първи? За контента. Прави си контент за тебе си. Няма контент. То контент не е за мен. Не си ли ти, няма контент. Хоп! Бати гадно. С тия листа е много гадно тука, човек. О, шит. Брат, тук е някакво, аз не виждам къде мина. Ама аз и това се обърках и последния път, като бях. Ама беше тъмно, да, ама то няма шанс. А аз като кон с капаци по тебе. Да, аз тук се обърках. Тук някой е направил ето това. Так. Ама тук е хубаво да ги изчакаме. Че на едното момче ще му е тегло. Това казвам и аз на камерата, че по-добре да ги изчакаме. Ма ще се спреме, че много. Оп! Това дърво е много гадно. Да. Абе, тези шумки много пързаве да е, бах, чуд. Ох, пък. Това какво бие някакви къмшици. Едно съм 4 по 4 да го е. Ох, това камък е там пак коленцата. Оп, спасахме писта. Няма бе, аз не мога да спра по някакъв път. Тук спираме винаги да изчакаме. Оп! Жужки!
ти направо летиш, но не летиш по хубавен начин, а по-скоро ти се хлъзга колелото, бяга от теб един вид. Гледай. О, едно фолио се разлети. Страхотно. Любимото ми. Да, ева, изкокчето никога па не мога да фана. О! Ето преди мъч, това е края. Само да ги доизчакаме. Много неоправено, брат. Да, прекалено неоправено. Аз бия неки камъни, бия неки глупи, само ми се откакто. Кил, кога ще направим байкчек на тия бангии, бе? Байкчек. Е на това от другия. Това е само още направя. Единственото в България. One of one. Линкич. Вирти линкич, да. И единственото в Европа. Стоков каньон Сендър. Никога няма да го Никога няма да видите подобен. Айде. Лека нощ, деца. Това е за днешното каране, Кико. Искаш да кажеш нещо? Няма. Няма какво да кажеш. Еми, айде Чакаме тогава. 2 часа. Чакаме 2 часа. И продължаваме още много малко има надолу, ама това ще е за днеска.